Бог да благослови доброволците. Това разбирам аз от това, което се случи в Варна. Ние ще бъдем там, когато всички забравят за това. Бъдете сигурни. Не искаме да се бутаме във вълната на екстраординарност в момента. Отец Евгений поканих отново, защото без да го обявявам за наш духовен учител, смятам, че е чист и светъл човек и би могъл да ни каже за какво ни наказва Господ и наказва ли ни въобще. Няма да си говорим за гейове явно с тебе. Искахме да направим тази схема, но ти си говоря пред моя екип за това. Да. Материала през лятото, който ще излучим за тебе. Искам само да кажа на хората, които се наричат държава, първо на Иван Портних, че той е държавата, която псуваше и ругаеше, че я няма. И да му кажа, че всеки като е избран по такъв начин, независимо от коя партия е, първото нещо, което трябваше да види е кой, къде, как краде недвижими имоти или земя, за да прави незаконни постройки. Това, което срещаме в нашите пътувания, е нещо много ясно. Хора без ценз, имуществен и образователен, правят къщи там, където никой не би си построил къща, създават инфраструктурни проблеми, да го наречем по сложния начин. И това е, което се случи и в Аспарухово. Говорих с хора, които от Варна, които знаят какво се е случило там. В дерета да се направят къщи, да се препречи канала. Това е истината. А другата истина е, че тези хора, никой не ги гони, никой не им бърка в джоба, никой не ги глобява и никой не им разрушава къщите, защото те са избиратели на същите тези типажи. Не говоря също Портних, въобще Портних ми е симпатичен млад човек, които казват после, че няма държава. Първо трябва да махнеш незаконните постройки, защото ти си държавата и после ще видиш, че това не би трябвало да се случи във варианта, в който се случва у нас. Разбира се, наводнение има навсякъде. Но аз си мисля, че всички вкупом сгрешихме ли така, кого цитирам в момента. И затова така ни се получава. Затова те извиках да кажеш къде, аджиба, продължаваме да грешим и защо не се поправяме. И най-вече някой ден ще те заведем в Гърция, теб, за да видиш как в неделя тия хора излизат облечени с най-чистите си дрехи и отиват на църква. И тяхният свят е как е по-подреден, по-нормален и не се стига от такива... Изглежда по-добре. Изглежда по-добре, да. И се диша някакси по-добре. На 200 км от тук. Но те са наистина православни християни. Ние сме някакви суеверни християни. Извиняй. Първото нещо, което искам да изкажа своите съболезнования към близките на починалите, които загинаха пред тези ужасни бедствия в Варна и околностите. Вината, имаме вина, всички ние много наистина съгрешихме. Най-вече в това, че отстъпихме от Бога. Може би този период на 20 век, 21 и още по-преди, така стана най-масовото богоотричане. И няма начин като следствие на това богоотричане ние да не търпим своите последствия. Защо? Кое наричаш богоотричане обаче? Не говори просто с термини. Кажи, кое точно е богоотричането? Къде тази нация се отрече някъде? По пътя някъде? Отрече се от това, че децата ни се възпитават без вяра в Бога. Това, което беше законно установено като управление, като политическо управление, се премахна, вече го няма. Синхрона между държавната власт и църковната власт, две глави в едно тяло, това вече го няма. И всички тези неща доведоха до едно голямо объркване. Но най-вече до така наречената секуларизация, осветскостяване. Един вид духовното е само църквата, пък в училища и в други учреждения там няма място. Както в момента това се получи. И следствие на тази бездуховност дойдоха и страстите, дойдоха и греховете. Децата не знаят какво е добро, не знаят какво е зло, а тези грехове са причина за... Греховете са причината за подобни бедствия. И мога да кажа, че Господ тук не ни наказва, наказанието е след това. Наказанието е в ада. Тук има вразумление. След като се случи нещо подобно, някакво такова бедствие, дали ще е пожар, наводнение, дали ще е война, някакви междуособици, те имат така свое ясно послание. Покайте се. Защото ние сме грешни, от нас иска покаяние, а ние не се покаяваме. Ние не искаме да се откажем от лошия си живот. Искаме да вървим, ако може и с Бога, но и с дявола. Живеем по-дяволски, по-сатанински.
всеки с по една, по две-три любовници, всеки краде от някъде нещо и няма поправяне. Както казваш ти, в гърците, нали, те също са грешни хора. Нали? Но поне, може би, имат покаяние. Ходят в църква, разкаяват се. Не, те ги е страх от Бога. Те като говориш... При нас храмовете са празни. Няма, просто почти празни са. Не казвам празни, но са почти празни. Повечето хора казват, имаме вяра в Бога, но на църква не ходят. От Великден до Коледа. Да, общо взето това са 2 пъти в годината, което е много тъжно. Или чакайте, питам нещо. В момента има някаква мания ватикански хляб. Ето в това се изразява нашата вяра. Някакви жени си разменят квас, някакъв ватикански, все едно папата нещо е... Когато няма вяра правилна, има суеверие. Суе значи празно, празна вяра. Идва празноверието. Празно просто не... Кажи за ватикански хляб, защото всички са... Какво да кажа? Имаше атонски хляб, имаше иерусалимски хляб, сега ватикански. Нали? Това са си някакви такива глупости, суеверие. Някаква мая, която никой да не се... Квас, предполагам. Квас. Защото е квас, да, в киснато брашно. Това е просто суеверието. Трябва да го месиш не знам колко пъти, трябва да го дадеш на еди колко си хора. Нето това няма да ни спаси. Това само ще ни обърка и това може да ни, как да кажа, може да ни психира, но не и да ни помогне. Имаме нужда от вяра в Бога и тази вяра църквата е, да. Но тази църква постоянно се компрометира. Тя постоянно е нападана отвънка, отвътре. Има внедрени хора. Господ, да, за съжаление. Не. Това, което... Значи, трябва да се изобличават делата на тъмнината и не трябва да участваме в тях. Това казва ти апостол Павел. Категорично. За тези неща не бива да се мълчи, а напротив трябва да се говори. Защото наистина има сили, които действат и внедряват свои хора вътре в църквата, такива, които не влизат през овчета, през портата на кошарата, а прескачат от другаде. Такива са крадци и разбойници. Такива трябва да бъдат показвани, трябва да бъдат изобличавани и веднага аут. Защото това стадо има нужда да се ръководи. Няма нужда да му се говорят мили приказки, напротив, трябва да се каже, хора, ако не се покаете, отивате в ада. И този живот ни е един изпит. Изпит за това как... изпит, който ни трябва да издържим. Защото ако не го издържим, става лошо за нас. Имаше такъв въпрос, защо Господ допуска това да се случи в интернет. Нашия екип го изведе. Това е много особено. Какво значи допуска да се случи все едно? Защото... Той трябва да ни пази винаги пък. Господ не иска никой човек да загине, нито пък иска да страда. Това е както подобно, ако моето дете, да речем, не слуша, пък и твоето, предполагам, аз ще го накажа. Мога го изправя на стената, мога го шляпна. Но аз ако го ударя, не го ударям, защото го мразя, защото го обичам, иска да стане човек. Така и Господ, понеже ни обича, за да допуска подобни неща. Това е един такива малки наказания, но пак казвам, тукашните наказания са по-скоро вразумления. А истинското наказание е, когато човек отиде в ада. Пази Боже, никой там да не отива. Това е страшно. Там е за неразкаялите се грешници. Но тук, живеейки между небето и между земята, няма как да не се отцапаме, да се умърсим. Лошото е, че ни стоим в тинята и не искаме да станем. Просто там ни е добре. И да, казваме, много, всичко е наред, казваме. Да. Лошото е, че интересното е всъщност, че много неща в момента се правят. Много неща се градят, а всъщност някаква голяма разруха навсякъде. Правим улици или пък правим някакви водни цикли в градовете. Това за Сливен ти говориш пък беше. Примерно говоря за Сливен, да. Но разбити улици, разбити дупки. То, примерно, някой построил там, тези цигани са построили жилища в канал или в какво, Дерето. Там са направили проблем. Да речем, ето, оня ден, моя син, когато имаше голям дъжд, с колата тук в София, минава през една шахта, която е отворена. И двете гуми ги пръска. Добре, че карал бавно. И казва там наблизо бензостанцията, който е служител. Тя вика, от 10 години е отворена тая шахта. Как е възможно 10 години да бъде отворена тая шахта? Ето това са едни такива. Това е другото, което аз искам да проповядвам, че не работим достатъчно, не вършим. Не само не работим, но дори не интересува. Дори това, което работим, не го правим както трябва. Всичкото е поради нашата духовна бедност. Просто ако Господ е казал, бъдете съвършенни, а ние сме забравили това да бъдем съвършени във всяко отношение. В работата си, в живота си, във всичко. Освен това има една такава мода да се гордеят децата с греховете си. Аз ги виждам във Фейсбук какво пишат, кой колкото повече се разхвърля, разсъблича, кой колкото повече бройки има. Ето това е грях, който всички го имаме, между другото. Блудните грехове. Блудните грехове. Да, точно така. И най-вече мързела. Как се казва това? Ленност. Ленност беше по вашите лекции. Да, точно така, ленността.
Тези неща са много наистина страшни, трагични и, както казваш ти, че са повод за Може да гордост, бъде което грях, е че лошо. някой не си е свършил работата. Да, грех е. Това го няма в десетина Или век. пък ако си свършиш работата зле, пак е грех. Защото това се случва във Варна. Ти да видиш, това е едно дере, има в начало един мост, там се събрала много вода. По-нове моста от Присто е първото нещо, което поднася между. Не знам дали... виждате ли, че отнесените хора, в преимущество на те, да ги прости Господ, са от махалата оттам. Нямаше репортаж с семейство на загинали, освен от циганско погребение, доколкото видях аз. Защото това са хора, които са били на пътя на водата. Те са отишли там, нямало къде да живеят и се решили, че може и така. Това е най-страшният, специално българския грях. Това е най-страшният. Тега може и така. Тук ще се... А дали там не падат камъни, дали там може да мине водата, дали там е пътя на... Дали там има свлачище. Това тях не ги интересува. Те са за малко тук, на тази земя. Явно абсолютно бездоговорно са решили да си пропият и преживеят живота. Но все пак някой трябва да следи за тези работи. Има градоначалник, който градоначалник съответно трябва да си има своите подчинения, които се вършат своята си по най-абсурден начин работа. обвинява държавата, че я няма и напада другите На практика министри, той които е също са държавата в лицето на... напада Орешарски, защото какво Орешарски къде? Той пък... И сега ми пишат, прибрали си машините и само доброволци работят. Слава Богу, има доброволци, почистват. Това е прекрасното. Има го това. Но пък има и друго. Пишат, че циганин доброволец да си виждал. Искам да задам този въпрос на хората, които познавам във Варна. Дали е вярно това, че циганин доброволец няма? Не искам да го казвам расистски, тук аз съм расист отново. Но има нещо друго. Там на опашката за помощ и пък българи няма. Там са се наредили хората, които казват, тия от Червения кръст им казват, дайте си личните карти, да видим къде живеят. Те казват, ние ги загубихме в наводнението. И тогава те си длъжен да им дадеш. Колко там има, им даваш на тия, които са се наредили. Това са последни тук информации от нашите хора във Варна. И това вече може да е спекулация, разбира се. Може и спекулация да. Но прави впечатление това нещо. Но все пак... Само още един път да го обясна, че идва един избирател, той ти е ефтин, той ти е лесен, ти му даваш възможност тук да се засива. Жесанова махала, тук воденицата, ли как се казваше, тук не смеят да ги бутнат, не смеят. Все едно ще до Европейски съюз, тук с танковете ще ни нагази. Това е незаконно жилище. Ако аз отида да построя пред НДК една колиба, ще ме бутнат веднага. Но не смеят, не мога да разбера защо. И тогава заприши от някакво дере и това се случва. Има някакъв двоен стандарт, който е много лош. Няма, той е... За едни може, за други не може. Не, защото аз ще го направя с идеята да ги провокирам и те тогава ще го махнат. Те го правят с идеята, че така се живее. Те го правят с идеята, че така се живее и никой не обяснява как да живеят по-добре. Няма кой да ги научи, за съжаление. Възможно е обаче за това да ни наказва Господ. Има хора суеверни или хора атеисти, които казват, оставете го този Господ, за какво ни плашите с това? Няма такива неща. Все пак има такива, които не са атеисти, които все пак имат страх Божий. Ама, за съжаление, са малко и там не е най-големия проблем. Защото поради липса на страх Божий човек допуска грехове. Ама да изреди ги. Като кажем, с колко заслужихме това, ти трябва да кажеш това. Те са като списък. Списъка ще започнем на първо място с половото развращение. Това е содомията, това е безразборния секс. Оттам нататък с... И това ли ще ни отнемеш, отче? Как? Извиня, че шегувам. Не, ти се шегуваш, обаче то не е за шега. Защото казва, че поради точно този грях на блудството най-много хора влизат в ада. Така казват светите отци. След като го казват, значи това е притеснително. Ти сега за какво блудство говориш? Хетеросексуално, хомосексуално? Вече хомосексуализма е извращение на хетеросексуалността. Това вече на блудството. Извращение от супер извращение, нали? Това като степенуване е много повече. Това са ваши тълкования обаче. Хората искат по някакъв начин да живеят, искат да са свободни. Те може да искат, но все пак трябва да се съобразяват. Не може да живее човек без правила. Или да живее както се иска. Какво ще стане един хаос? Това е една анархия. Христос ни даде, Господ ни даде тези правила и ние трябва да ги следваме, да ги спазваме. И виждаме, когато ги спазваме, всичко е наред, защото сам човек ги спазва. Казва, аз няма да открадна, защото е грях, защото ще ме види Господ. Аз няма да прелюбодействам с жената на ближен, защото това също е грях. Господ ще ме накаже. Ето точно този спасителен страх, защото началото на мъдростта е страхът Господен. Тогава човек придобива наистина тая мъдрост и разсъждение, когато се страхува от Бога. Значи, няма ли страх от Бога, става ужасно. Прелюбодействат. Няма страх от Бога. Това е по-страшното. Може би липсата на страх от Бога води до всички тези грехове, които ще изброим. Защо не излиза един поп, ще го кажа, ти се сягаш на тази дума, но един монах да излезе на центъра на София и да каже краят е близо, както го правят в Ню-Йорк някои хора, които казват покайте се, краят е близо. Защо не проповядвате по този начин? Защо дори в телевизията ще дойдеш един път в годината или два пъти, защото
Ние идваме не когато пожелаем, когато ни поканят. Да, когато ви поканят. Да, все пак. Защо обаче няма такова послание? Примерно да излезе някой да каже покайте се. Ти ще го направиш сега. Има 5 минути, 3 минути до края на предаването. Да, много аз точно за това говоря, да. И тогава говори на камерата, не Ето, точно на мен. ако ние... Да, но все пак не знам кой е насреща, не знам. Това са хората, които... Да, хората, които ни гледат. Живеят тук. Искам да кажа, че основно тези бедствия са, за да може да ни подтикнат към покаяние. Това е съжаление за греховете. Да отидем в храма, да потърсим свещеник и да направим изповед за сторените от нас грехове и злодеяния. Защото тези неща тежат върху нас. И ако ние не се усетим, ако живота ни минава безпроблемно, ние ще забравим Бога и ще забравим въобще спасението си. С това Бог допуска да се случат подобни неща, за да не забравяме това. Да знаем, че сме временни. Временни тук на земята, но вечни в вечността, извън вече това битие. Но в вечността и там, където няма време, трябва да бъдем в рая, а не в ада. И как ще живеем тук, от това зависи. Не е беда да съгрешим, не е беда да паднем, беда е да не станем. Както ние в момента. Лежим си на земята и не ставаме. Лежим в кълта и не искаме да се измием. Това е най-трагичното. Защото казваме, едва ли, най-вече може би от, пак казвам, от маловерие или неверие. Човек като се грешава и като не вярва, казва, какво от това? Никой не ме вижда или аз си ги върша нещата. Да, обаче това се отразява. Аз съм сигурен, че може би повечето от български, от хората, които ни гледат, са вярващи. И с това им казвам, покайте се. Казвай го тук. Покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Тези думи, с които Господ Исус Христос започна проповедта, а и свети Йоан Кръстител, когато е тръгнал да проповядва. Имаш още 3 минути. Серафим? Аз съм донесъл една книга, която се нарича Симфония на потворението на свети Тихон Задонски от Йоан Маслов. Супер. Искам да прочета за бедствие. Тук той е подредено по азбучен ред. Наистина минутка. Вижда Господ беззаконните властници и съдиите на беззаконието и техният вопъл, подобно на Содомския, възхожда към Господа, вижда и въздишките на бедните свои люде и съди, осъждайки цялата земя. Именно за това виждаме страшни наказания, изпратени от праведния Божий съд на държави и градове. Виждаме страшни войни и кръвопролития, виждаме епидемии, виждаме прелъстители и синове, носещи гибел, и бунтовници в Отечеството, които си приписват имена на важни лица и сеят метежи и вреди на Отечеството. Виждаме страшни пожари и глад и други наказания. Бог, цар на царете и Господ на господстващите, като съдия праведен и съдия на цялата земя, изпраща всички бедствия заради несправедливите съдилища, заради злото и насилието над бедните люди. Усърдната молитва към Христос спасява от бедствия. Това е писал свети Тихон Задонски. Тихон Задонски дали е прав, като той праща отново наказание, Господ праща отново наказание на бедните заради онези несправедливите и съдии? Искам да кажа, че едно време наказание е търпял народа заради царя, заради това, че той е бил нечестив. В момента ние си избираме царя, в кавички. Да. И когато изберем нечестив човек да ни управлява или нечестив да ни управлява, трябва да внимаваме. И тук си задавам въпроса, къде са българите, гласоподавателите, когато дойдат избори? Защо ги няма? Защо гласуват 20 или колко процента там само от гласоподавателите? Защо другите, мнозинството, остават бездушни към това, което става? Все едно не касае тях, напротив, касае ни. Ще вземе властта някой содомит, примерно. Ще вземе някой нечестивец, такъв, който няма семейство, някой развратник, някой грабител, макар и да е дипломиран, нали, с диплома и завършил не знам къде. Трябва да внимаваме кой ни управлява, трябва да внимаваме кой ни е кмет, кой ни е министър-председател и така нататък. Не бива с толкова безотговорно да подхождаме към това, което става около нас, защото така ни налагат и закони противни на вярата ни, сега да се легализира содомиството, бракове и така нататък, и да възпитава децата, да ги извършават в училищата. Така ни рекетират, така ни взимат данъците. Да не разрешават вероучени. Всичко така по този начин правят. Трябва да внимаваме кой избираме. Дали са православни християни, дали има здрави семейства. Това е много важно. Никой не гледа това. А това трябва да се гледа. Никой не знае, никой политик колко деца има. Все пак това до някъде е критерий за това, доколко човек има в себе си благочестие, доколко е честен. Иначе, какъв е? Някой завършил нещо. Това, че има образование, може да го направи по-добър крадец, примерно. Или мошенник, или измамник, както се случва. Затова ние сме си виновни. Затова точно бедните люди, може би това се разбира. Не, че те страдат. Страдаме. Защото ние в крайна сметка отговаряме. Да. Защото кметовете живеят на високото, циганите живеят долу на ниското. Те страдат.
Аз си мисля, че всеки си върви по своя път на страдания, както и богатия, така и бедния. Така е, да. Да, било в лично отношение, никой няма да се размине от страданието. Но все пак да направим нещо за другия. Да не сме такива егоисти, което е много важно, защото егоизма, това е греха на гордостта, е най-страшното бедствие. Това е бесовския грях. Благодаря ти, отче. Бъди здрав, благодаря, че дойде отдалече, за да кажеш тия неща.